Тук при мен е професор Румен Кънчев. Много са въпросите, които имам към вас, не само за увеличаването на щатните бройки в контекста на гранична полиция, опазването на границата ни, но искам да ви попитам като начало, какво мислите по темата? Удачна ли е тази инициатива? Имаме ли необходимост наистина такава стъпка? Аз мисля, че има много голям щат вътрешното министерство. Той има два пъти по-голям щат от Министерството на отбраната. Така че не мога да преценя, но това са много, много бройки. Не знам и как ще ги намерят качествени хора, необучени, неподготвени. Средства ще трябват за заплати. Трябва средства за заплати. Обучение трябва да се мине непременно и така нататък. Така че по-скоро моето мнение е негативно. Аз мисля, че МВР трябва да търси резерви вътре в себе си, защото, доколкото знам, личният състав е около 48 000 души. И по полицай на глава от населението ние сме на първо място в Европа, така че качеството на хората, които се приемат, е от съществено значение, и техниката, и технологията, която се прилага за охраната на границите, а не толкова още 1000 бройки да прибавяме към щата на Министерството. Добре, включваме на пряката ни линия е Кънчо Стойчев от Галъп. Здравейте, господин Стойчев. Добър ден. А вас ви поканихме, защото пък Gallup International Balkan публикува едно любопитно изследване, което касае въпроси, конкретно зададени към обществото ни, свързани с това дали, например, българите биха се сражавали за страната си. Започваме да разглеждаме графиките. Кажете ми само, кой за вас е основният извод от това проучване? Ние регулярно правим подобни проучвания в целия свят. Между 45-50 страни покриваме почти 2/3 от населението на планетата с тези проучвания. Основният извод е, че като че ли спрямо последната вълна на подобно проучване, намалява желанието, глобалното желание за защита на отечеството. Разбира се, всяка страна е различна, контекста на всяка страна е различна, но изглежда военните конфликти, на които сме свидетели през последните години, по-скоро настройват хората по посока на мир. Но огромна е разликата между така наречения стария свят, където и ние участваме, Европейския съюз преди всичко, и останалата част от света. В развитите страни, почти без изключение, желанието за участие за защита на съответната страна е два пъти по-ниско, отколкото, да речем, в страни, които са в арабския свят, мюсюлмански страни, включително гигантски страни като Индия, в Азия гигантски страни. Това показва, че първо от една страна ние като че имаме повече какво да губим по-развития свят, но второто, което показва, е, че пропаста между настроенията на хората в нашия свят и поведението на политиците и приказките на политиците се увеличава. Ние сме свидетели в последните години на много военна риторика в Европа, но с малки изключения тази военна риторика не се споделя от хората, които живеят, от всички нас, които живеем в Европа. Добре. Професор Кънчев, давам думата и на вас. Вие също сте се запознали, прощавайте, с това изследване. Какво мислите вие? Чухте основния извод, който господин Стойчев изтъпва? Аз не съм много съгласен с основният извод. Защо? Най-напред искам да кажа, че на този Галъп аз го търсих в интернет и, разбира се, отидох в Вашингтон, където е Галъп Incorporated, компанията Галъп. Аз съм ходил там много пъти, тъй като съм специализирал 3 години, 4 в Вашингтон. Но там нямаше нищо, затова извадих това изследване, което е в 5 страници. Аз не мисля, че това е цялото изследване. Това е някакъв сегмент от някакво друго изследване, по-голямо изследване, което се опитва да разбере какво е войната. Но централният методологически проблем, според мен, е, че ние нямаме деконструкция на понятието война. Какво е войната? За коя война става дума в това изследване? За локална, за регионална, за глобална, за конвенционална, за ядрена война, за война срещу тероризма. Каква е войната?
И второ, тук са зададени 5-6 въпроса, в които те са един и същи въпрос, които се говори за война, но във всеки въпрос има един и същи, така според мен, текста, а той е, ако вие участвате в коалиция, а каква е тази коалиция? Например, едно би било участието на България, ако бъде нападната страна от НАТО, да кажем, при отбраната на тази страна и бъде активиран член 5. Друго е участието, да кажем, което ние имахме, пак с част от страните от НАТО при операцията в Ирак. Това са различни войни. Тук нямаме деконструкция на понятието война, за да разбереме, че става дума за различен тип войни. И от тук ние не можем да правим толкова генерални изводи. И второ, което е много важно, господин Стойчев каза, че намалява в глобален план желанието за защита на отечеството. Обаче на 11 март Сипри, най-големия, най-известният, водещият номер едно в света институт за изследване на въоръженията и въоръжените сили, публикува своето годишно изследване и там се очертават две много важни тенденции. Първо, рязко нараства закупуването на оръжие. Рязко нараства, в 4-5 пъти нараства закупуването на оръжие. И второ, т.е. как така хората ще искат мир, след като държавите закупуват оръжие и се готвят за война. И второ, 9 или 10 пъти е увеличено производството на оръжие. Т.е. не само търговията с оръжие, но и производството оръжие. На оръжие. Следователно, имаме една тенденция, ако обединим тези две характеристики, която е тенденция на подготовка за война, за някакъв вид война. Добре. И това някак си контрастира с извода, че на глобално ниво ние имаме един отказ от това да защитиш отечеството си. Разбрах тезата ви. Да дадем възможността и на господин Стойчев да обясни, да отговори. Заповядайте. Няма как господина да ни намери във Вашингтон, защото ние не сме във Вашингтон. Да. Организацията, на която аз съм президент, се казва Gallup International и тя е регистрирана преди 76 години в Цюрих, в Швейцария, и е глобалната организация, създадена от доктор Джордж Gallup. Американският Gallup е друга организация и във всяко наше изследване, всяка наша публикация, това е ясно разграничено, ясно показано. И хората го знаят по един прекрасен начин. Тук имаме сблъсък на едно военно гледище, което аз не мога така да изпитам тази радост и удоволствие на господина, че се харчат все повече пари за оръжие и че все повече се доближаваме до войната. Да, ние се доближаваме до войната, за съжаление, все повече. Кои сме ние? Това малцинство в света, защото ние, белите хора, сме 1 милиард от 8 милиарда. Даже не всички от нас. И това, което аз твърда, е, че политиките, които водят държавите, основни държави в света, водещи в полза на една война и на военен конфликт, не се споделят масово от хората. Хората не искат. Да вземем Германия. 23% от германците казват, те се бият за защитавам. Нещо се случи с връзката ни. Следата обществени нагласи. Моля ви само, господин Стойчев, чувате ли ме? Да, аз ви чувам, да. Да, понеже се изключи картината и за момент замръзнахте, и в момента е черен екрана, повторете последното си изречение, за да съм сигурна и аз, че зрителите са ви чули. Прекъсна връзката. Колеги, моля ви да го пренаберете веднага, за да продължим разговора, да не изглежда по начин, по който един вид не коментираме темата и приключваме темата. Не приключваме. Професор Кънчев, имате възможността. Господин Стойчев, на линия ли сте вече? Да, връзката прекъсна. Продължете сега и ще върна след малко думата на професор Кънчев. Ние изследваме хипотетични нагласи. Ние не се занимаваме с изследване на войната. Такива са нагласите на хората. Това, че някому не му харесват нагласите на хората, си е негов личен проблем. Истината е, че в ключови европейски държави пропаста между водената политика от съответните правителства и хората, в крайна сметка най-важни са хората, е много голям. Това е истината. Дрънкането на оръжие, отправянето на заплахи
И работата с едни идеологически клишета, естествено те се обличат с думи като свобода, справедливост, то всяка война така възниква, за съжаление, с някакъв порив за свобода и справедливост и винаги завършва по най-лошия възможен начин с трупове. Така че аз не се очудвам, че хората имат все още здрав разум по света и реагират по този начин. Господин Стойчев, само един въпрос и от мен, защото това, което каза професор Кънчев, имаше една друга посока, освен това, което изкоментирахте и репликирахте до момента. И тази посока ми се иска да я изкоментираме с вас. Той говореше за конкретика на зададен въпрос по начин, по който тази конкретика да даде конкретните отговори. Ако сте в коалиция, ако се води война... Няма такъв... Не сме задавали такъв въпрос. Ние питаме нещо съвсем просто. Именно. Когато се прави международно изследване, голямо международно изследване, нещата трябва да се формулират по един изключително прост начин, така че да може да се разберат във всяка една култура, във всяко един контекст. Ние питаме, ако се наложи, ако има такава необходимост, ако така се случи, че трябва да защитавате страната си. Вие ще я защитавате. Това е въпросът ни. И той е напълно разбираем за всеки един човек. Нас не ни интересуват тънкости конкретика на военната на мисъл. Конкретика на коалиции и война конкретно, която се води. Не. Нито член 5, защото това е неадекватно. Разберете, това е глобално изследване. Какво да питаме в Индия за член 5 или в Филипините? Няма нужда да питаме. Разбрах тезата ви. Беше важно обаче да отговорите на тази пък друга насрещна теза от тук от професор Кънчев. Професоре, заповядайте вие сега. Първо, така, много лош стил за мен е да ми казва някой, че аз съм щастлив от това, че ще има война или че се натрупва оръжие. В науката няма щастие. Категорията щастие е категория на етиката. В геополитиката се работи с реалности, с геополитически реалности и с тенденции. И ние трябва да можем да дефинираме като учени тенденциите. А тенденциите са дефинирани от ЦИПРИ. И то по един много категоричен начин с огромно количество данни. А именно, че се увеличава рязко производството на оръжие и че се увеличава още по-рязко търговията с оръжие. Третият извод, който правят експертите на СИПРИ, е, че имаме тенденция на заминаване на основното оръжие, което се купува е в Азия, от Индия и в Южния Пасифик. Там са Китай, Япония, Южна Корея и така нататък. И второто място, където се продава много оръжие, където е тенденцията, че се продава върват тежки потоци оръжие, е Близкият изток. Казва се, че Европа е чак на трето място. Така че това са тенденциите, които аз цитирам в изследването на СИПРИ. И тук няма какво да ми говорите за щастие и за нещастие и за това, че съм бил щастлив, че ще има война. Напротив, радвам се на вашето изследване, че то общо взето показва, че повечето от хората в света не искат да има война. Добре, господин Стойчев, понеже отиваме към финал на разговора и вече съм тръпна за вашата връзка по Вайбър, защото прекъсва на моменти и ми се иска наистина да завършим разговора и в вашето присъствие като наш гост. Кажете ми, има ли за вас връзка между този рязък внос на оръжие и за България, между другото, и изобщо това масово въоръжаване на страните и вашето изследване, пък, което показва, че хората не искат война? Добре. Да, слава Богу, хората не искат война и мисля, че това е нормалното положение на нещата. Отново искам да подчертая, че регистрираме много ясен дисонанс между това какво хората искат и какво правят различните правителства. И ако демокрацията е управление чрез гласа на хората, а най-вероятно точно така трябва да бъде, като че ли този глас на хората се чува много малко в нашата част от света, имам предвид Европа. Благодаря ви много, господин Стойчев, за този разговор. Кънчо Стойчев, президент на Gallup International Balkan, за последното проучване на Gallup по отношение на нагласите на хората за участие в една война, в която е въвлечена нашата държава. Професоре, финални думи от вас.
Ами най-лошото в цялата тази ситуация, в това изследване с войната, не цитирам изследването, да, но в този разговор за войната, е, че не се увеличават само конвенционалните въоръжени и въоръжени сили, но ето да кажем Китай в Южния Пасифик стартира преди 2 години програма за построението на 300 нови междуконтинентални балистични ракети, което е много, което фактически го изравнява с САЩ и Русия от гледна точка на баланса, на стратегически ядрен баланс на планетата. Тоест, наистина аз съм съгласен, че едва ли има човек нормален на планетата, който да иска война. Но очевидно ви имаме една друга тенденция, за която не говориме, а именно, че правителствата пренебрегват желанието на тези хора и продължават превъоръжаването. Тоест, от тази гледна точка, ако се усилят тези тенденции на увеличаване производството и на увеличаване на търговията с оръжие, то очевидно, че една голяма част от държавите в Близкия изток и в Азиатско-Тихоокеанския регион се готвят за война. Благодаря ви, професоре, за това гостуване. Благодарим и на Кънчо Стойчев за включването му и отделеното време в ефира ни. Продължаваме с новините сега, макар и с известно закъснение. Паралелно с това, уважаеми зрители, очакваме БСП да влязат в президентството на